Аз, каз... Аз казвам Дичко и уча в Екзарханчин първи, в град Казанлък. Аз искам да стана математик и китарист в същото време, но понякога искам да стана повече китарист, защото харесват ми новите рок банди, които свирят рок и джаз. Мечтая в бъдеще да стана повече китарист и да имам моя група и да станем световно известни. Като бях малък, исках да стана голям, защото големите бяха големи и можеха всичко. После пораснах малко и поисках да бъда много хора, защото времето никога не ми стигаше да си изпълня всичките мечти. Сега на половин век искам само да съзерцавам как изгрява слънцето и никнат тревите.